Прегнат матч се получи. Нямаше кой знае какви положения пред двете врати, но съм щастлив, че успяхме да го спечелим. Всичко, което реши този матч, бе един промеждутък от 2-3 минути между 27-та и 30-та. Кажи ми, ти най-добре знаеш какво се случи в наказателното поле при отсъдената дуспа и, разбира се, начина по който реализира твоя коментар и за двете. За отсъдената дуспа не знам какво да кажа. Аз ми изпреварих го и той ме бутна отзад. Сега съдята е видял, свирил е. Предната ситуация според мен също можеше да се даде дуспа, а не аз свирих. И това е за изпълнението вече. Хладнокръвно 6-ти гол от началото на сезона, понеже започва възстановяването на отбора на Бероя, което анонсира и Петър Хубчев ефирани. За това продължават и закачките между отборниците на Венци Христов и нападателя и гол майсто на Бероя.